много голяма липса на чувството, че нещо зависи от хората. Липсва това овластяване, че нещо зависи от тях. И точно такива социални пространства са израз на стремежа към самовластяване, хората да вземат нещата в свои ръце, да видят, че всъщност могат да направят неща, които да бъдат от полза за тях и за хората около тях. Първо място да е отворено, да е некомерциално, да не се поддържа и подпомага по никакъв начин от фондации, партии, бизнеси, т.е. да е максимално независимо и самоиздържащо се. Да е, нали, както казах, вече отворено и да хостваме най-разнообразни събития, които се вписват в основните ценности, нали, антиавторитарни идеи за свобода, солидарност, справедливост, егалитарност и всякакви форми на дискриминация, силен акцент към самоорганизацията и автономията. И изграждането на общности се даде голяма общност от хора, които се от квартала, от града, които да припознаят това място и да го използват за техните проекти, не да бъде движено от някакъв авангард, който да казва нещата как се случват, а просто да има колектив, който поддържа мястото, чисто като инфраструктура, но да бъде всъщност нещо много по-голямо и да се използва от общността за всички неща, от които те имат нужда. Напоследък даже много яко, че идват супер много профета, които даже никой не познаваше, но стават някакви редовни посетители и дори на някакви политически събития, може би за обща култура да се образуват. Но не винаги сме успявали. Правили сме много опити за това да се свържем с ромските общности. Обаче е много трудно и според мен не е правилно да караме хора, които не се интересуват от пънк, да дойдат да слушат. И е много трудно за тях да прекачат тази граница, която за нас е илюзорна и така нататък, обаче за хора, които са били сегрегирани десетки години, да дойдат и наистина да видят, че имат тук могат да бъдат областени и да бъдат наравно с другите и да направят процес, който да не е път, който да е за тях. Това е някаква много трудна граница, която може да прекрачи комуникационно. Некомерциалният аспект винаги е бил много важна част от подобни социални пространства и от самото си създаване. Всички събития винаги са били на вход свободно дарение. Никога не сме имали фиксирани цени на нищо. Това е много важно за нас, тъй като искаме всичко да бъде достъпно до всякакви групи от хора. Също и с музиката, с книгите. Хората свикнаха, че всички концерти са на свободно дарение и могат да пуснат колкото желаят в буркана, но когато отидат на масата с тениските и с плочите и дисковете на групите и питат колко струва този диск или тази плоча или колко струва тази книга от библиотеката, като им кажем колкото прецениш, и има доста трудно и почват да питат, но как така, колкото преценя, няма ли някаква цена, която е почитана, и ние кажем не, колкото дадеш толкова. Хората по-скоро са очудени от това, че мястото не е с цел печалба и са такива, ма как така не е с цел печалба, ма как така не го правите, защото изкарвате някакви пари от тук. Как така го правите, просто защото вярвате в някакви идеи, в някакъв начин на организация и искате да го практикувате и да го промотирате и да го популяризирате. По-скоро от това са първоначално очудени, но някакъв момент след това са такива, това всъщност било доста готино и нали, допринася за качеството на живот на участващите, хората, които се включват или посещават и така.
мисля, че е най-грозящата генерална някаква джентрификация. Защото много редки са случаите, в които може да си кажем, окей, тук за няколко месеца сме се справили с найма, всъщност ние не притежаваме това пространство, както и нито едно от предишните. Все сме били наематели. И винаги, нали, една от най-големите екзистенциални заплахи, които имаме, е да ни изритат. Освен това, другите мисля, че са много по-малки като заплахи, но за нас не са по-маловажни. И това е нещо, за което си говорим почти всеки път, като има концерт или някаква дискусия. И ги назоваваме абсолютно директно, че това с фашизма и национализма, който в момента се радва на някакво голямо възраждане покрай поредните избори. Цялата тази индустриална зона тук е топ попадение за пространства като фабрика автономия. Но както и Георги каза малко по-рано, нали, основната заплаха е именно джентрификацията, защото ти, нали, ако се разходиш малко по-надолу, ще видиш нали, какви огромни зверове, жилищни и може би не само жилищни сгради се строят тук наоколо и всъщност ние никога не знаем в кой момент наемодателите ще кажат: сори хора, до тук бяхте, ще бутаме всичко и ще строиме жилищни сгради. То даже имаме много яки пример. Квартал. Освен квартал, тук този Kaufland, който е до нас, може би преди 12-13 години, Да, организирахме концерти в Имаше един метал, който беше тук на мястото на Kaufland и правихме доста събития в него. И направих Kaufland на негово място.